И в Шуменско селата Радко Димитриево, Дибич и Ивански, рапишните хибриди на Рапул са на почет. При известния земеделец Антонио Абале, те са и в опитните полета, и в масов посев. От доста години ги сее фермерът и за това е сигурен в високите им качества. Антонио Абале няма да се откаже от селекцията на Рапул, защото му носи спокойствие при отглеждането и добра печалба. Аз съм Антонио Абале, работим и в землището Дибич, Радко Димитрио, Ивански, Шуменски окръг. От доста години работим и с фирма Рапул, съземно правим и опетни полета. В момента се намираме на един тялен опетно поле Рапица, кой сме изложили 12 брида, от кои има нови бриди, кои още ги няма на пазара. До година се надявам да ги има, да са чудесни. Също аз, за мен това е един трамплин, защото може да види как и какво реагира в нашата територия, тук в нашия регион, различни бриди. И вече си избра, аз тези година съм си засеял доста декари с династия Дифузион, кои за мен миналата година са дали много добри резултати, повече от другите, значи тя съм избра. И си надявам тези година да избирам някои новите от тези, кои още ги няма на пазара. Точно това беше един много добър изпитателен срок, 3 години, за 103 години с различни климатични условия. И не само биляза да има разлика между година за година, много малка разлика. И била се държи много стабилен, много доходен, много добиви и издържа много на болести и на всички другите мероприятни, кои ги има. Една от много кои работи има едно много добър равномерно озряване и спукане на сушилки не се появява така, както при други бриди. Мината година съм имал много добри резултати от тя на опетно поле и съм решил тази година да ги засявам на по-големи масиви. Вече имам и към 2200-300 декара засяти с тях. Една друга работа, която съм обиляза и е много важно, кога е времето за жетвата, тези бриди позволяват да се прави на много добра жетвата, по-бърза, без да има повреди по едери, по машината, защото стеблото не е така твърдо и жилаво, както се появява обикновено по рапиците.